В този клип ще ви представим оглед на Citroen C4 Grand Picasso дълга база 2015 година. Почваме първо с визуалния оглед. Отдолу тук наблюдаваме течна антифриз от двигателя. Гледаме окачването. Макферсоните са здрави. Виждаме изпотяване на фара вътрешно. Отвънка оглеждаме всеки един детайл за разлика в боята, забележки, отрасквания, удари, чуквания, кит. Малко по-късно в клипчето ще ви покажем и как измерваме всеки един детайл за наличие на кит. Тук гледаме амортисьорите, маншоните и тампоните в какво състояние са. От тази страна също дали има течове, в случая е сух. Гледаме спирачните дискове, в какво състояние са, в случая са добре. Тук забелязваме външни забележки по вратата. Забелязваме ги. Много полезно нещо, особено когато човек не е в София, а иска да закупи автомобила и ако е отдалече, ние му правим този снимков материал с подробни клипчета, за да може да получи информация за реалното състояние на автомобила и да прецени дали да пътува до София и дали да си губи времето и да се разкарва. Заснемаме абсолютно всичко по колата, забележки по джанти, купе, наличие на ръжда дали има, отдолу се проверява цялото шаси за ръжда. Ето тук също забелязваме зажулване по задната броня. Всеки един детайл се оглежда много внимателно. Отдолу се проверява състоянието на изпускателната система, пружини, наличие на ръжда. Тук има повърхностна корозия. Иначе самото шаси е здраво и чисто от към ръжда. Добре. Разпуха гледаме дали има вътре масло, наличие на сажди, в случай е чист. Тук има изпотяване, леко е имало на стопа. Също забелязваме в момента забележки начукване леки по и ожулвания боята. Всяко едно нещо го заснемаме. След което ще преминем и с измерване на боята с сондата, дали има наличие на кит по нея. Проверява се абсолютно всеки детайл. Работиме с оригинален софтуер за Citroen и Peugeot, Lexia. След малко ще видите и нея. Ето тук сега започваме с измерването на боята с сондата. Гледа се дали има наличие на кит. Проверява се всеки един детайл по-отделно. В случая няма от тази страна. Тук вече забелязваме оригинална боя. До 100 наномикрона нещата са окей. Вече над 100 наномикрона има пребоядисвано, а над 200 вече има и наличие на кит. Ето тук забелязваме наличие на кит в заден десен панел и то доста. 1300 наномикрона, на места 400. Тук даже не го хваща сондата. Задна дясна врата е добре, 20 наномикрона. Предна дясна 410, 360, преден десен калник 1310, което е доста. Дясната страна е боядисвана и на места има и кит по нея. Предният капак е оригинален цвят. Тук започваме с огледа на купето, интериора. Тук забелязваме леко потъркване около пътищата. Отдолу има захабяване. Махнали сме колите, за да закачиме оригиналния софтуер на Citroen Lexia-та, Jackbox.
Проверяваме абсолютно всяка екстра на автомобила дали работи коректно. Воланчето има леки наличия на изтъркване. Седалките също, борда шофьорския има леко износване. Това всичко заснемаме детайлно, за да го види клиента, защото не е от София. Тук виждаме една забележчица. Седалките като цяло иначе са в добро състояние. Отгоре тавана няма увиснало, няма претапицирано. Шторите са здрави. Тази работи коректно. Масичките тестваме. Задните седалки са запазени, нямат забележки. Сега ще изпробваме и задните две, защото автомобил е 7-местен. Багажното отделение е сравнително запазено, няма скъсано. Ето, седалката работи коректно. Задължително тестваме, отваряме, затваряме, да видим механизмите окей ли са, да няма счупено. Тия седалки ще се използват, така че са важно нещо да бъдат тествани. В добро състояние са. Тапицерията. Липсва штората, между другото, отзад. Тук тази штора има леко скъсано, забелязваме. Снимаме го на клиента, за да го види задължително забележката. Седалката има леко захабено, тази кожата. Тук също забелязваме леко изтъркана пластмасичка около ел стъклата. И сега пускаме вече компютърната диагностика. Тук почваме с проверката на живите данни. Горивната система проверяваме. Дюзи, налягане, горивен рел, сензори, датчици, абсолютно всичко се проверява. Пак казвам, това е оригинален софтуер. За повечето коли ползваме само оригинални софтуери. Влизаме в всички канали, гледаме, анализираме. Тук сега виждаме, това е грешката в двигателя. Анализираме я. Гледаме на какви километри излезнала. След това почваме да гледаме изпускателната система DPF в какво състояние, регенерации, сензори. Това са в BSI грешките. Заснемаме ги тях, анализираме ги. Тук има проблем с моторчето на чистачките. Но на колата е падал няколко пъти акумулатори. Някои от грешките са вследствие на този падал акумулатор, защото тия коли, като загубят комуникация между отделните модули, заради падал акумулатор, почват да дават грешки. Тук сега забелязваме старите грешки. Това е хубавото на този софтуер оригиналния, че може да извади човек фолт журнал, да се види какво назад във времето се е случвало, но проблема тук е, че почти няма запаметени стари логове.
гледаме двигателя, ще не получи такова, дойдаме за течове, картерна вентилация гледаме, изкъпачките битови, разтеките на също да видите, гледаме състоянието на маслото, това е състояние, след което проверяваме криза за наличие на масни петна, масло, чистие. Това се фокусира, слуша се по състоянието на вилата, дали има някакво шумове, виене от нея.